Здрасти, хора! Днес ще играем на Strongest Battlegrounds с моите двама приятели Симеон и Наско. Ако не знаете кои са, гледайте другите ми клипчета и ще разберете. Супер масаж. Добре, сега ще играем с тях, но не знам какво. Единственото, което знам е, че ще ги убия. Чао, чао! Пиу! Убих ли някой? Убих и двамата. Ау. Удари Наско. Лошо момче. Добре, на какво искате да си играем? Добре. На какво искате да си играем? Не, да играем на това. Махай се от тука. Наско. Махай се от тука. Така, нощ, там. Пам. Ау. Не ме оцели. Наско, активирай супер атака. Ами, активирай биене на Симеон. Активирай биене на Симеон. Симеон, стига! Добре, тогава ти спри да ходиш назад. Симеон, може да те бия? Благодаря ти. Аз го приемам това като да. Симеоне, айде да си играем. Така. Умря ли? Добре. Добре. Просто не отивай пред мене, ако не искаш да умреш. Къде си? Ето. Добре. Стига! Добре, да стига, викай. Ох, колко лошо момче. Ох, колко лошо момче. Къде си? Ето те. Он не ме оцели. Така, нощ, тан. Така, нощ. Наско, как го изпрати? Ау. Ти лошо момче. Масаж. Пау. Хареса ли ти масажа? Симеон дефна ли? Добре. Хора, значи ние така си играем и това беше почти края на видеото. Само ще направя едно нещо. Хора, не забравяйте да се абонирате за канала. За сега, чао! Пау!